чипката на около 6,5 до към 9,5 метра и над пътта каменна структура може да се изстава или пирамида. Като излъчва на пускалата от 1 до 10 енергийно е някъде 9,5-10. Площадката, за която ви говорих, която точно в центъра, дето е водата, е обгорена. А чисто енергийно, тук е според мен плазма играла. И това е площадка. Thank you.